Може, може. Викайте, пляскайте. Прекрасно това. Има защо наистина да ги аплодираме. Групата съществува от 7 години, като непрекъснато приобщава и нови желащи да творят с помощта на музиката. Тези деца не чуват, но музиката живее в сърцата им. Усещат ритъма благодарение на вибрациите и слуховите си апаратчета. Може да са различни, но са наистина уникални творци. Музиката живее във всеки един от тях и за тях тя е чудо, даряващо усмивки. Жестим плюс!